самочувствие без покритие също е програмиране. Аз до сега все още не съм видяла един човек, който да има самочувствие без покритие. И не съм видяла нито един човек, на който какъвто и проблем да ми презентира, в основата да не е аз се чувствам малък. Защо хората се чувстват малки? Защо се чувстват незначителни? Първо, тук можем да подхванем цялата тема с децата. Откъде това дете, което... Ти виждала ли си дете, което да го е срам в най-ранна възраст да обърне вниманието към себе си? Мамо, виж, тате, виж, лелю. И се започва. Виж какво направих, виж какво мога. И след това в по-късна възраст това нещо къде изчезва и откъде идва срама? Ние така сме създадени. Поколение. Те влизат в една система, която система започва да ги учи, че да си различен е лошо, да си шумен е лошо, да привличаш внимание е лошо, да имаш самочувствие е лошо. И скромният човек, скромността краси човека. Защото скромният човек е човек, който изключително лесно се управлява. Където го поставиш, имаше една песен на Тодор Колев, Малкият човек, където го поставиш, той там се стои, мълчи и не пречи.